Русе, 1960 година. Нарастващата индустрия и нарастващо население създават потребност от повече енергия. Така се стига до 1 януари 1961 година, когато с разрешение на Министерски съвет е определен терен за строежа на ТЕЦ Русе. Първата копка е направена на 12 октомври. Преди финалното решение, теренът за строителство на ТЕЦ Русе се избира с оглед посоката на ветровете, така че да не замърсява града. Днес е трудно да усетим колко революционно е това решение. То е подтикнато от неизбежност, защото производството на енергия трябва да изпреварва нуждите. В проектирането на централата участват Чехословашки проектантски институт, Енергопроект София, както и местни предприятия и организации. 4 години по-късно откриването на ТЕЦ Русе Изток е празник на надеждата за модерно бъдеще и флагман на развиващата се икономика. За първи път в България е отлят стоманобетонен комин с метален кофраж на 120 метра височина, а котлите са от най-модерните за времето си. Броени дни след откриването започва първото разширение на ТЕЦ Русе. То е планирано предварително, а натрупаният опит в изграждането и в монтажа на чешкото оборудване си казват думата. Кондензационен блок номер 3, състоящ се от един парен котел 365 тона за час и една турбина с мощност 110 мегавата, влиза в действие предсрочно. С това разширение мощността на централата нараства 3 пъти. През 1968 година започва и топлофикацията на Русе с изграждането на първата топломагистрала за гореща вода и промишлена пара. Тогава се създава и първата абонатна станция в България. Градът се развива, а заедно с него расте и младата централа в Русе. Етап 3 приключва, когато през 1971 година кондензационен блок номер 4, състоящ се от един парен котел 365 тона за час и една турбина с мощност 110 мегавата, влиза в експлоатация. Нарасналите топлинни и електрически товари налагат изграждането на следващо разширение на централата. То започва през 1974 година и завършва в края на 1985 година. За това време са изградени 4 парни котела по 220 тона за час и 2 турбини с мощност по 60 мегавата. Изграден е сложен енергиен комплекс, който обхваща енергийна част, върхова централа, мрежова помпена станция за битово топлоснабдяване и отопление, нова помпена станция на река Дунав, система от топлопроводи, подстанция и други. Процесите са механизирани в голямата си част, а управлението на основните енергийни мощности е с възможности за пълна автоматизация. Електрическата мощност на централата се увеличава с 30%, а пароснабдителната и топлоснабдителната мощност повече от 2 пъти и половина. Почти 20 000 домакинства, стопански абонати и бюджетни предприятия са топлофицирани благодарение на работата на централата. Проектната електрическа мощност на предприятието е 400 мегавата, осигурена от 6 турбини, а топлинната мощност от регулируемите пароотбори на турбините е 624 мегавата. През първите години ТЕЦ Русе произвежда не само енергия за хората и бита, но и изгражда поколения качествени специалисти, ценни за българската енергетика. Това е само началото, което задоволява изпреварващо енергийните нужди на развиващия се град Русе. С решение на Комитета по енергетика се разработва първият в България проект за енергиен комплекс. Година преди да влезе в 21 век, Русе вече има предприятие Топлофикация АД, в което влиза и ТЕЦ Изток. Датата е 22 юли 2022 година. Разрушава се първата от общо 2 неработещи охладителни кули на ТЕЦ Русе. Те са се използвали за съоръжения, които вече са изведени от експлоатация. Постепенно остарелите технологии правят път на новите. Миналото отстъпва на бъдещето, а опитът прави мечтите още по-смели и дръзки. Следва събарянето на още една от неработещите охладителни кули. Премахването им освобождава пространство, за да се поставят газови генератори. Целта е чрез тях да се произвежда енергия само от природен газ през летните месеци. Внедряването на природния газ е част от процеса на енергийна трансформация, който вече е започнала централата и с чието планиране са се заели опитните специалисти.
Днес Топлофикация Русе планира своето бъдеще като процес, през който преминава, за да успее да превключи на зелена скорост. Целта на програмата на дружеството е да се намали въглеродният отпечатък и постепенно отказване от използването на въглища в синхрон с мисията и ценностите, които изповядва. Стъпките, които предприема в посока намаляване на екологичните показатели, са водещ мотив в избора на съоръжения, следващ общата концепция за подобряване на чистотата на въздуха. Основната задача на дружеството е обезпечаване и гарантиране на непрекъснатост на доставките на екологична топлинна енергия за клиентите и поетапната трансформация и модернизация на предприятието. В основата на мисията вече стои партньорството с обществото, като на първо място е поставена потребителската удовлетвореност, следвана от принципите за устойчиво развитие. През 2021 година е изградена сероочистваща инсталация, която има за цел допълнително пречистване на емитираните от парогенераторите димни газове от серен диоксид и на финни прахови частици. С това се покриват напълно въведените много по-строги норми за изпусканите емисии в атмосферата. Внедряването в експлоатация на инсталацията е поредната стъпка по пътя на зелено производство на енергия в Топлофикация Русе. Като част от енергийната трансформация на централата е въвеждането в експлоатация на 3 газобутални двигатели с обща инсталирана електрическа мощност от 21 мегавата. Успешното внедряване на новите мощности позволява на централата да не използва въглища извън отоплителния сезон, тъй като топлината, отделена при работата на двигателите, е достатъчна за подгряване на битовата гореща вода, което има положителен ефект върху въглеродния отпечатък. Плановете включват и изграждане на инсталация за производство по комбиниран способ на топлинна и електрическа енергия чрез биогаз. Съоръжението ще отговаря на най-добрите световни технологии. Източникът на биогаз за инсталацията ще е обикновената биомаса, която от няколко години се използва в производството на енергия. Последната, най-тежка от планираните инвестиции на Топлофикация Русе, предвижда изграждане на нов топлоизточник на съществуващата площадка – газова и парна турбина с мощност от 30 мегавата. Предстоят монтажните дейности на още 2 когенератора с номинална електрическа мощност от 19,7 мегавата всеки, които вече са на площадката на дружеството. Пусковият им срок е предвиден за 2025 година. Разбирането на нашите потребители и обществото като цяло на сложния процес, през който преминаваме, ни дава увереност, че няма излишни усилия и ни кара да работим на още по-високи обороти. Уроците трябва да бъдат научени, новостите трябва да бъдат добре усвоени, а промяната се случва еволюционно, с темпа на възможностите и стъпка по стъпка, ден след ден. Тя е процес, в който имаме привилегията да участваме. Можем! Промяната е в ход благодарение на усилията на всички. Предизвикателствата са възможности. Да задоволяваме потребностите си днес, без риск за бъдещите поколения да задоволяват своите. Това е бъдеще в равновесие.